Ще искам типичната гривческа. Благодаря. Не отново. Вода ли ти трябва? О, добре съм, мила. Но защо не пробваш нещо различно веднъж? Шикосен кок просто ще изкрещи директно. Не съм сигурна, че искам игривата ми да крещи нещо. Нека е както винаги. О, скука. Ама разбира се. Какво да кажа, знам какво харесвам. Но нищо не спира теб да пробваш нов стил. Отскоро чувствам вятър на промяната да бе в гривата ми. Но какво да е? Трябва ми нещо грандиозно. Нещо мърдащо. Принцесите Селестия и Луна са единствените с такива гриви. Не за дълго. Хайде, грива, мърдай! Трябва да има някаква тайна. Крайна спирка! О, хей, Рарити! Взех плата, за който ме помоли. Трябва ли ти нещо друго? Сега като го спомена... Рарити, не мога да повярвам, че го разгада! Каква е тайната на заклинанието? Всъщност няма заклинание. Трябва ти само... голям фен! Благодаря ти, Спайки Лайки. Сега имаме неща за вашето и понита, които трябва да ме видят.